Вълчето и луната. Първа част. Имало едно малко вълче. Неговата мечта била да превземе света. Цялата гора и да властва над нея. Но всъщност истинската му мечта била да си намери приятеля. И за тази си цел трябвало постоянно да обикаля и да търси, защото е вълк. С времето то започнало да се чувства много по-добре, когато е самичко. А когато бил много самотен и вил срещу луната. Наживо е така. С времето то започнало да се чувства много по-добре, когато е самичко. А когато бил много самотен, заставал и вил срещу луната. Заставал там и вил, си представил, че луната го чува и му отговаря на всичкия неговой. Луната наистина го чувала и тя била много отекчена от воя му, защото то не спирало да вие всяка нощ. Един ден луната решила да му отговори във втора част.